казвай, Виктор. Я чакай, Пепи, я ти казвай с ролята, аз съм Божи, сякаш аз говоря. Здравейте, аз съм Божи! Съм курва. Сори, ето ви викам. Аз съм си аз, нищо различно. Нито прическа, нито очила, нищо нямам. Не, нищо. Нямам очила, нямам прическа, нямам нищо. Нямам нищо. Вижте какъв е зубър, брач. Дай ми чай, ще го пуска. Ринг, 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 ринг. От кога не сме снимали? Слънце, къде е? Той ето го там някъде. В залеза. 10 часа. Идват двете курви, наречени курви. Чакай малко, бе! Стой, бе, Орел! Бате, тия двамата, като ги сопнем набързо и ще сопнат лайк. Аре, да де е ледени сокчета. Боже, ледени! Ко? Ледени сокчета. Ледени сокчета. Ще ме чепиш ли? Много трябва да се чепка. 2 стинки евро. Не, обещавам ти, ще ти дам и левки. Чакай, ще отидем до комето и ще ми стигне за такова. Ма 3 ще успееш? 60 стинки. 3. Колко ти струва орелото? Орелото е от тези големите 2,9, аз имам 2,50. Няма да ни стигнат. Не си взимай голямо орел. Вземи средните, къде са толкова, къде са. Да, от левче, които са ни славката. Вземи ледени, как ще са по-яки. Орелото е по-вкусно. Да, ма ледени са по-яки. И утре аз ще черпа. Хайде бе, Бош. Не се скрънди. Миналата година как бягах от часовете заради вас, срещате ли си в английския? Ледения идва! Делата ме... През 5 минути! Ледената идва! Носи ги замръзнаха ми ръцете заради вас. Ти не ги ли носиш в турби? След това, преди ги носих на ръка. Ето така. Световния рекорд. И сега, сетихме се една песен за едно от интрото. Е така. Орлов нокъп! Е така. Кой как казва Орлов нокъп? Вике! Да те спри, бе! Това е хит, Вике. Боже, я чакай. Мате. Любимата ми реплика. Мате. Гледахме клипа. Извинете, че не снимам още с монтажи, Божидар, не са му върнали компа. Обаче имаме... Това е естествено за дебелите хора. 6-метровата стена, китайската стена. Божи. Китайската стена е непоклатима. Само да ви кажа. Ще снимаме скоро време на Assassin's Creed 4 Black Flag. Това е много готино. Да, Едо, новия ни човек в бандата Еди. Няма пряко. В YouTube, влизайте, сабскрайбайте се веднага. Бак ще вържа. Сабскрайбайте се на Божи на тъпия канал XD, да си го набия. Не XD. XD, 1, 2, 3. Божи, 1, 2, 2, 3, 1, 2, 3. Ще маса. Ти пък аз го запомня. Аз всичко знам, бе. Да ти го набия. И така ти се пребаваш. За какво го искаш? Той трябва да ти набие чеки, като каза да ти го набия. Той си личи ли, бе? Не само го подсеща, защото той ще самия. Имаме една батерия. Божи. Ринг. Еди може да си има на League of Legends, Dota, Assassin's Creed 4 Black Flag и какво се сетите може да си има. Едно копа му е... мощен. И двете става. Сега Божидар си краде по едно ледено сокче от 20 стинки и готово. Откъде ще крадеш? Ми трябват още 10 стинки. Що? Искам да си пазят злата лива. Нямаш ли? От шоколада ръчи ли останаха? Всеки изхарати. Дъска. Хайде, Божи, голямата работа за света лева. Утре нали вие ще черпим, айде. От е лев 60 да ти остават. Лев 60. 30 стинки. Божи, да се изненадали. 2 стинки от 80-те. Старите ли 2 стинки ли? От 88. Старите. Не, откривай, купувай, бе. Взимай, 3. Виктор, елате на сянка. Ела на сянка, не елате. Извинете. Много съм в другия магазин.
Аз съм кул, сега пускам коса, шапка, скейт и Я скоро до Владислав купи. Мини Халк. О, скоро сме, даже никога не сме снимали за революцията на Педали. Гео Милев. О, скоро може да снимам на Гео Милев. Айде! Трябва да заредя тела, защото нямам бат. Да харем самолук. О, там ще имаме хамак, джъмп, без толкова. О, голям ли? Огромен. Си вземем, аре да не си харчим. Аре да не си харчим парите и да отидем и да си вземем и да снимаме. Ами айде, Няма кога. ами айде отивай за 3 ледени, айде. Бием пауза на клипа, сега ще дойде. Ледено сокче, ринг, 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 ринг. Какво имаме? Как е ледено сокче на английски? Айс? Айс. Но няма такава дума. Сок. Не, айс джус. Айс джус. Не знам. Знаеш ли си айс джус? Май няма такава дума, не знам. Ами айс джус, ледено, като лед сокче, или такова. Или по-точно да ти го Freezing cold, сок, бич, ферма. Аре ти казвай нещо бе, защото тур. Я тур съм бил, кога съм се родил, стата младеж, патка съм яде. Няма какво. Вчера казва нещо друго. Ми да, че нямаш. Не. Божи да се питам. Виж ли къде ме чашата? Там. Така да ти идеш съдено. Не. Окей. Направо! Край, аз съм кул. Я облиди камерата. Я напред. Ще спреш порно. Малко го дръпни назад. Как ще изглежда?